Здравейте, пичове! Аз съм Спартаман и не се очуждате от клипа ми. Това е само временен скин, както го казах в миналия клип. Тук с мен е Максус. Кажи, благодаря. Да, както виждате, Максус е беззайт. Защото последния път малко фейлна. Ако не се чуе, ще ви кажа, Максус си намери доста айран, обаче падна и умря в плав. Знам, не смятате за лут, ама смятам да си дам прякор Achievement Man. Achievement и тук сме взимали Achievement каталюди. Сега да си намеря риба сега. Там има пещеричка, но после ще му кара. Сега правиш като ми база. И дърво ни трябва. Но плана ми е прост. Спирам малко дърво, събирам храна и отивам в мината докато мръм. После малко стил ми събирай. 17 паралелисти. Имаме печка. Вече 40 минути. Така се напускаме. Събираме колко. И храна. Трябва да си направя нови айтеми. Не сме в разговор с Максус. Защо? Ами защото има малко... Как да кажа? Повреди с микрофоните. Като не го оправим, Максус ще ми краде от неща. Когато е бъдец. Мисля, че хлеби кради и пиля. Да. Оа! Ледар. Ще на този, бе. Виж, бе. Да, трябва да си... Да. Cobblestone organization. Разно да бъде меч. Не си взел храната. Кирка. Централен. Няма да живеем все още тук в някаква къща. Защото търсим подходящия си. И така. Камък, имаш ли? Не уверен, че успя да се вържи. Тук значи навсякъде има камъни, той камък. Граната ми! Граната ми! Че ти прежали 3 минути 6.
Тук Максо се опита да прави нещо. И храната на това, взема се кола, има дърво. Дървата. И ничи. Гледа. Честплейт. Малко е на първо поглед, но... Ооо! Тук ще да ти кратки. Да избиваме така на път. Тя се смисля нито една няма пусна редър. Или кошката им пусна пера. Пусна пера. Няма ли по-директно за едни... Къде ми е ледъра? Видях една пещеричка. Тук се не трябва, къде са торчовете. Така. И... Вау! Това е най-хубавата пещера ever. Лава. Зато ми е лава. Тук пещера, може би... Не, защо ли пък да е пещера? Не, торчовете се обирам. Колко за сега събирам? Тук навсякъде има колко. И край. Кошки, които са на сърца. Нещо интересно? Не. Това е годно. Може би с пещера. Само не крий гадни изненади. Пещера ли си? Така. Еми! Нямам друг избор. Крипи. Там чисто. Няма роди. Изроди. Роди. Ехо! Не търся зомбита! И сега ще бягам. Тук се изходя, тук му се направи на база. Не играе на хард. Игра на нормал. Мистер Зомби? Може ли да взема едно интервю? Критикал. Къде си? Чак се. Той ще се върне. Ей! О, тук, ако няма спаунер, проклет да съм. Опа! Тук нещо изредите станаха повече. Крипи! Така, спомня колко не си. Стига, бе! Еми... Ще направим малко. О, драго. Колко дори. Имаме новия. Къде изчезна? Може би тук. Добре. Точно при 5 секунди тук видях един скелет.
И сега ще видите как в инвентара ще изпише Maxus, last aim by или last shot by или Reaper. Не знам дали забравих, но това е втори епизод от Ragecraft. Защо наричаме Rage? Защото Minecraft е Rage Game. Значи Rage да се ядосаш на играта, да затвориш, да тръскаш всичко след себе си, майките бушите да се скарат. Нещо друго? Не се също. Тъм-търъм. Ето го, мистер Скелетон. Знам, че сега се прицеля в мене. Знам, че зад него имам спайдър. На телепорт може ли? Мистер Спайди? Спайдерман? Ей, гупчо! Аз се долу се обира на сфера на спокойствие. Аре бе. Мога да го ударя с бъйца. Да, или е бък. Или какво? Аре бе, глупа паяк. Нервиш ме. Ой, я сега ти изкочи. То Максо Саула, бе. О. Не играя с звук, защото някой издаде странни звуци. Някакъв съм плаши. Но път... И понякога е голям минус. Защото... Какво написа? Съвсем правилното. Копам си аз айранче. Айранче. Копам си айранче. Може и ще... Или как вика Хеве не боли? Ще... Пукна? Не са айран. Само едно айран. Само две айран. Ти базикаш ли? Базикаш ли си? Аз тук намерих една голяма пещеричка. Да, ще се закупа тук. Имам запас от храна. 19 пържоли. Екстрим фюса не се намира лесно. Нищо, докато не съм скирка. Някакъв монстър да не ми дойде. Доста е разсъбра. Толкова 20. Натиснах грешно копче и клипа спря. Вау! Съдите Максус. What? Колко е неориентиран. Не знае с кое копче се спира клип. Максус е... Виждам някой. Край. Не е края на краищата. Края на пещерата. Някой си помисля, че намерих Ендър. Тъпка! Прилеп! Не се събира айрон. Да прилепа им бърка. Помните са някакъв грабър ще ми бъде. Не си.
ще ме Iron. И аз мога да се направя да стана вече по Iron. Ама, айде да не излагам Максус. Аз ще го изложа по някое време. Макс, келет? Уоу! При, пуйка! Дръпна ли ми лък? Аз обичам полет. Дуда, дуда. Стига си пропада вдолу, не искам да тека. Пещерата е доста грамадничка, може би ще трябваше езика Максус. Ще се оправя. Той се. 45 кол. Само 45! Сериозно? Той никой. Ура, таца. Майнкрафт фурта. Кокошка. Скриншот. Да, лайк. Така. Не, те искам. Прилеп. Прилеп. Една минута. 2 минути. Туда, туда. Максус не може да играе Майнкрафт. Туда, туда. Максус не може да играе Майнкрафт. Туда, туда. Слава Богу, че още не е липно. Ще се почувствам малко самото. Вече и вашата подкрепа. Ще подкрепа на строго. Не, ще го смоля. Вот един положителен блок на това. Subscribe. Нови клипове не знам кога ще има, зависи от графика ми. Хубаво лош, не знам. Iron. Текст. Не. Да. Това мисля, че... Добре, добре. Iron. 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 24 той. Виждам те. Няма използвам да. Повлил съм го, но няма да го използвам, защото да се поразходя малко. И така се поразходя за Киев, да вия природата, гъбите, пия гравел, да нищо не струва. Къде си? До... Ти ме така, човече. Ще я така кръсти, ако има. Не им така, не. Ти откъде си себе? Експлорах вече цялата пещера. Посетих навсякъде. Няма спаунери. Дяло се. Ние... да. Ой! Здрасти, клиент. Не те харесвам клиент. What? Крипър. Съжалявам, приятели, това е изключение.
Твърде много. Има така, това Ще не милиция. Този ми беше виждал никъм. Гледай го, бе. Гледай как мазне да пред мене, бе. ние сме да се това такова бъде. Да. На тук сме. Дами и господа, намерихме пътя благодарение на Никола Братанов. Опси! А не бе, се стигнеш така. Така. Аз чакам. Така. Всичките проблеми идват от Ето ги! А-ау. Какво ще го набия? Ръчно. Гъп, скелет! Махай се! От живота ми! Ти си от живелица! Добре, приятел, айде са. Приятели сме, нали? Помощ! Наксус! Всичко ли ме тука? Мече ми. Опс. Къде ми е храната? Лъше върти, да викате ли малко спал? Той не разбира английски. Майко... 24 айрон, дай ми господа, 24 айрон ще се отиде. Файн. Забила как много съм правиш. Махни. Така... What? Аз съм представил. Не, мислете, че съм скрънза. Така, ще ги ачивмент. Не така, защото няма ли да докарате на разхода? Я сега. Понятно. Кой е ачивмента за този? Искам да има ачивмент. Не ти ли беше основният телефон? Готово. Тук в София. Там отгоре не можеш. Тук колко кол сме стръбали сме. Що с... Сега спойте. Другата е головската карта, не?
Малко сме. Хм. Има тук. Аз съм богат човек, ще имам. Гуми купили гуми. А ти къде гледаш? Какво време е там? А тя ти гледа, сега да гледаш тия Диана, защото там има такива значения. На годинниците, на печите, БЦД, примерно за разход на гориво, примерно АЕС с нами се разход, другите. Гледаш коя дума, какво значение има, може да се избираш. Да, разход, шум и какво беше, аз съм гледал, тия три вода. Аз съм близо. Когато трябва да говоря, сега сега го открих това нещо от полицията Диана. Гледайте го мазне. Вече се избираш с такива показатели. Пак гръмна клипа. Добре, не им представям да се клипа толкова. Той начеква оферта ти, да, да, хубава оферта. Те сега тя имат промоция 25% ако си купиш онлайн и тук с API карта. Да. Иначе ако влезеш в сайта им и си ги поръчаш, че доставката беше безплатна. 25% което има за 1000 лева да мисля, 50 лева, че ти мислиш, че трябваш 1000 лева да се рече. Те имате джант. Точно вече трябва. Пак ще спораме. Айна. О, ти си джана бъд, дай ми го. Не. Качи нещо. Добре, тие, аз ти казвам дори за аз да се видях се, защото нас не си харесахме един, които за нашия номер не бяха най-хубавата марка, ама бяха с най-добри показатели, разбираш. Да, може да видиш дори за... Сигурно пак макаш на него. Вектор, да. Да, а те джантите са в колко ли са джантите? Тези леки думи, които са на нея сега, Не му спирам. как Това не е нещо. Той е. Стопа нещо не би. не, защото ти ако да поднеса да смяна, може да ще да... Те тук може да си ги сменят, пък за леко ще сложите на това. Добре, чакай. Да се разказва.
Dale, dale. Иначе там мисля, че Юху, крипи. Крипи да няма кнопка. Добре, ще се китирам на с. Ей, скелет, нямам да спиш Петро. Слушай, Не! Ух, Хората за на работа цял ден се завъртат. дъжд. Ух, вижда се лука. Да, я интересно. Дай. Как не цепи? Просто скелет. Лучше. Не просто да помогаш. Да, съм. Нямате нещо да Дай ми след това, когато виждате тук апокалипсис. Бегай! Хайде! О! А-ау! Не! Да. Добре. Добре, нещо да направя. Добре. Какво ви? Да. Вие знаете как е. Тук ще уча. Нещо. Да. Малко. Тук ще умрем. Ага. Ден ли е? Да играем ги. Така. Виждаме. Съм мъртъв. Мъртъв съм. Ама. Не. Просто не. Да ми слуша да е малко по-замъквито, защото трябва да презареди. Така, братушки, поради непредвидени обстоятелства спираме клипа точно тук и сега. Други път ще разберете дали съм умрял от тъпата зона. Чао! Няма да ви липсвате. Поставете един допълнителен лайк, защо ми бъгва камерата? Чао!